Кои са най-големите митове, които битуват около двореца? Има ли такива? И може би един от тях е, всички сме чували, че това е мястото на бившия турски конак, или? Да. Всъщност тази легенда за... То всъщност базира на истина. Аз съм направила така усилие да обясня тази история с конака, но не е двореца преправения турски конак, както Добри Ганчев най-напред пише в своите спомени. Знаем, че той е бил лично обиден от Фердинанд и след това написвани спомени, които се използват в, така да се каже, пропагандата срещу двореца след 44-та година, че това е преправения турски конак, подзиждан от тук от там. А всъщност, като се погледне, колкото и да липсва документация, конакът е бил наистина ремонтиран в началото, за да се превърне в княжеска резиденция за княз, за първия български княз Александър Батенберг. Но след това вече той кани виенския архитект Виктор Румпелмайер, той прави специални планове. Навлизайки в миналото, установявам, че по едно и също време всъщност е правен конакът в Търново и конакът тук в София. Това е 1875 година. Конакът в Търново се прави от всеизвестния Кольо Фичето. Тук за София не са известни майсторите, които са го правили, но също така установих, че Кольо Фичето е бил признат за държавен архитект от османската власт и е бил задължен да прояви контрол над строителството на конака в София. Така че, когато идва 1878 година и се освобождава София, и вече се избира и първия български княз, тъй като една по-нова сграда, сравнително, нали, 3 години преди това строена, се спират да превърнат конака в княжеска резиденция. Но ремонтът е притупан набързо, има причини за това, защото княз Дондуков Корсаков, който отговарял през това време тук за, като временен руски управител, всъщност е смятал, че ще го изберат него за княз на България, но по Берлинския договор няма право Русия да се намесва тук с нейни поданици в управлението и трябва да се избере независим княз и тогава вече като се спират на княз Александър, тук ремонта се притупва набързо и си заминават, нали, руснаците и всъщност повестници, които четах, нали, стари такива, от 1879 година първите вестници, които излизат тук в София, има бележки, че че тази сграда е много лошо ремонтирана, че тече отсякъде и всъщност това, което пише Иречек, нали, че скачали жаби и така нататък, е било истина. И затова княз Александър бързо взима мерки, ангажира австрийски архитект, както казах, Виктор Румпелмайер, той прави нови планове, но на това не е обърнато достатъчно внимание, според мен е заслужава от досегашните публикации, които са за двореца, че всъщност архитект Румпелмайер е представител на историзма в архитектурата. Това е едно течение от втората половина на 19 век. Историзма е в основата на преустройството на стари дворци. И в този смисъл се използват основите на конака, които са били и вече се изгражда новата сграда на двореца. И това се вижда много добре, като се сравни снимков материал, макар и съвсем оскъден, но си проличава как изглежда конака, как е преработен, след това изцяло е издигнат нов дворец. Спазани са обаче основите на конака, но тези основи, като се гледа археологическото ниво на подземията на двореца, те са всъщност от римско време. Така че историята е много по-стара и много по-достойна за нас, българите. И аз опитах това да представя в книгата си, в исторически план. Всичко е, цитирани са документи,
доколкото са намерени. Така намерих всъщност за себе си истината, че е умишлено унищожен архива, защото се намират в този същия архив, Централния държавен архив, само писма, които по някакъв начин дискредитират царската институция, или, т.е. истински архив е потънал. Тази плътна завеса се спуска към над двореца и над всичко, което е свързано с Третото българско царство. Естествено, всички знаем, след 9 септември 1944 година, когато вече надделява тук Сталин в нашата територия, в тези международни геополитически разпределения на света, и България попада под, така да се каже, влиянието на Съветския съюз и лично на Сталин, на неговата амбиция да владее това късче земя. И от край време, всъщност това е било и политика и на Руската империя, още когато ни освобождават тук да имат влияние. И след това и при комунистически Съветски съюз тази линия продължава. Това е една имперска държава, която естествено следва своите интереси. Какво е отношението на монарсите към двореца? Ами, това е, че те го, всъщност и княз Александър, и след него Фердинанд I, Сакско-Бургоцки, както и цар Борис III, но най-много първите двама князе, княз Александър и княз Фердинанд, докато е княз, защото знаем, че от 908 година той вече се титулува цар, проявяват, как да кажа, особено княз Александър, превръща двореца в една пълна такава картина и един вид своеобразна сцена на приложните и изкуства, защото тук е имало специална грижа за обзавеждането. Вие ще видите знамената зала, която сега се пада в частта на етнографския музей. Там е специално направен резбован таван, плафон, нали, по-правилно казано, защото той допълнително е прикрепен към тавана. И тя умишлено е била тази зала като официална приемна, която да представя националното богатство на България, защото резбата, останалата обстановка е, това са стари занаяти, които са за уважение. Да не говорим, че там се подрежда знамената на бойната слава от руско-турската война и от сръбско-българската война. И всъщност това е един своеобразен първообраз на днешния военно-исторически музей. Така се подрежда тази зала. А в останалите помещения, доколкото има описание, аз съм се базирала главно на спомените на сестрата на княз Александър, която описва къде, нали, какви картини, как е било украсено, с какви дамаски, какви цветове. Всичко това ми е било много интересно. Тук за тази зала споменава, че бална зала на два етажа, т.е. имала е предвид тази оркестрина, която там се вижда. Това е балкона за оркестъра, откъдето е свирил. И описва цветове. Всичко това за мен е достоверен източник, макар и литературно пресъздаден. И аз съм се опитала в моята книга да пресъздам тази атмосфера, защото смятам, че младото поколение, и затова съм я написала на четивен език, младото поколение трябва да знае тази история. Имал ли е царския дворец тронна зала? Да, в момента се намираме в нея. Тук е бил при княз Фердинанд. Той започва едно преустройство на двореца, особено след женитбата си с княгиня Мария Луиза. Даже пише едно официално писмо до Министерския съвет, защото всичко това е минавало през царската институция, каквото е действала тук в двореца, е минавала през одобрението на Министерски съвет, на Народно събрание. Но това, което и по документи, само да се отклона на вашия въпрос преди да отговоря,
че тук е заседавал и Министерския съвет в първите години след освобождението, особено по времето на княз Александър. И не случайно над залата, където е бил Министерския съвет, заседателната зала на Министерския съвет, има герб. И това е единственият герб, запазен от царство България. А всъщност всички други гербове от външните стени са били умишлено изчегъртани, така затрити. И сега дори челото на сградата стои така, опразнено, грозно. Има някакви инициативи за възстановяване, но за сега нищо не се е случило. А всъщност, в интерес на истината и само по снимков материал могат да се разберат някои така изгледи от към изток, запад на сградата. А Фердинанд след женитбата си настоява да му се построи нов дворец, но Министерския съвет не му разрешава, казва, че няма средства за това, държавата, и му предлагат да се пристрои едно крило. И тогава всъщност той строи така нареченото жилищно крило, което се намира сега, там се помещава етнографския музей. И така, пак без никаква документална подплата, но по фотографски снимки, които все пак са източник за онова време, аз разгадах, че тази зала, тронна, или бална, както се е наричала в началото, бално крило, бална зала, при Фердинанд е била удължена с още около 12 метра. И това се разбира само по фотографии. Промените в изгледа на сградата и по някои откъслични писма в архива, в които се говори един френски архитект, един френски художник тук е работил, Антуан Барбие, който пише там, оплаква се до цар Фердинанд, до княз тогава Фердинанд, за някакви неуредици тук, но всъщност се разбира, че той е преработвал цялата зала, която преди него е трябвало да бъде пластично оформена от Андреас Грайс. Той също е виенски скулптор, ангажиран тук за украсата. И по това писмо всъщност вече съдя за преустройствата, които са преминали по времето на Фердинанд, за да добие тази зала такъв вид, какъвто виждаме сега. То не е чак толкова автентично, защото е имало рисунки и по тавана. И отцветявания, живописвания, както пише Антуан Барбие, но от това сега няма и следа. И така, поизчезнали са тия неща, забравени са. И затова съм се опитала да възстановя тая обстановка. Аз смятам, че е достойно да се знае от всеки българин. То не е пропаганда, нито е. Това е въпрос на култура, да си знаеме миналото.